Добро утро на всички! Ти го кажи добро утро. Кажи добро утро. Добро утро. Какво ще правим за закуска днес? Ами, бисквитки. Бисквитки. А? Палачинки. Палачинки. Да, и ти в момента какво правиш, Тео? Пресяваш брашното ли? Да. Да стане хубаво, нали? Да. Искаш ли да ползваме другия уред? Кой? Штракалото. Да. Айде. Така по-лесно ли? Да. Ага. Добре. Като свърши да го сложим да се бърка. Да. И още малко. Готово. Готово. Сега да го сложим. Така. Браво. Трябва да натисна копче. Айде, сваляй. Малеко. Айде, откъде се пусна. Браво, шибейки.